Здравейте! Добре дошли на днешният вебинар. Днеска сме поканили представители на SysCredit. Това е Мартина Григорова, изпълнителен директор на SysCredit, и Мартина Радосветов, който е всъщност изпълнителен директор на групата SIS като цяло. Така че ще им дам думата те да се представят малко повече. Но темата днес ще ни бъде как да си направим бизнес план за кредитиране. Какви са минималните неща, които са необходими, когато отидете при един инвеститор, и вие трябва да покажете минимума, който инвеститорите искат. А, и мисля, че си с кредит за точните хора, които дадаха много кредити вече, микрокредити, така че те наистина могат да ви дадат много полезни практически съвети, какво трябва да включите в един бизнес план, за да получите кредит. Така че без да губим повече време, Марти, давам ти думата, заповядай да се представите накратко, ако може, и след това вече да преминем към workshop. Да, здравейте на всички. Мартина Григорова съм аз. Миналата седмица с част от вас се запознахме, така че аз няма да влизам в повече обяснения коя съм аз. Искам само да ви кажа, че идеята на днешния вебинар, постарахме се с Мартин да направим тази презентация практична, да наблегнем на наистина практично съдържание, т.е. да обсъждаме какво трябва да знаете, а вече самата форма на един бизнес план, знаете, всеки кредитор, инвеститор, VC фонд, банка, микрофинансираща, всеки има свое изискване, но важно за нас е да разберете същността на бизнес планирането. Затова мисля, че сме го направили интересно. Ще ви говорим и за AI, къде може да се използва, къде не трябва да се използва. Така че останете с нас до края. Давам думата сега като за начало на Мартин, който ще започне с презентацията и ще представи себе си, тъй като него може би не го познавате. Марто? Да, здравейте. Аз ще си шерна скрина. Надявам се, че се вижда. Все още не. Все още не, да. Сега? Да. Окей. Добре. Служи един фулскрин. Така, значи съвсем накратко за мен. Аз повече от 30 години работя в финансовия сектор. Работил съм по банки, корпоративно банкиране, инвестиционно банкиране. Бил съм съветник на борд на директорите на две банки, главен макроекономист, след което общо взето се насочих към по-различен сектор. Член съм на ЕФРАК към Европейската комисия, която е всъщност в момента регулаторен орган по ESG, иначе консултираме в сферата на финансово законодателство комисията. Изпълнителен директор съм на един инвестиционен посредник, който се занимава с корпоративни финанси и търговия на борсата. Като член на групата СИС помагам на колегите от SysCredit, които се занимават с микрофинансиране. Член съм и на борда на един инвестиционен фонд, така че общо взето си уплътнявам времето с всички неща в сферата на финансите. Това, което наистина, както и Марти каза, целта на днешното занимание е по-скоро да ви дадем една практическа насока от това, което сме видяли в целия аспект на работата ни. Говоря и като кредитиране в банкови и небанкови институции, работа с инвестиционни фондове, работа с инвеститори, за да ви бъдем наистина полезни. Така, продължава ли се? Presentation mode. Ляво, presentation mode, там където е undo-то.
Дал ли си? Ето там, дето цъкна. Малко по-нагоре, най-отгоре. Най-отгоре до сейф, отдясно. Не, да, до сейф. След undo, до сейф отгоре. Аз Виждате само го? да спомена, докато оправяте презентацията, за тези, които не знаят, SysCredit са избрани за финансови посредници за микрокредитиране на нашият финансов инструмент за стартъпи на студенти и докторанти. Така че, ако искате да развивате стартъп и ви трябва микрокредит, може да се обърнете към тях. Това е кратко от мене. Да, благодаря. Мартич, според мен просто там иконката не я видя. Ти си свикнал всички да ти подготвят на готово всичко и ти само да говориш, ама в случая трябва да се най-отгоре, в най-ляво, до сейф е Така. Това. две и следващото е презентей. Точно така. Е там. Супер. Готови сме. Така, надявам се, че сега го виждате вече. Окей, значи в две части сме си разделили нещата. За едното ще ви говори аз, за другото ще ви говори Марти. Така, първото нещо, което аз лично бих искал да започна с него, значи всички сте чували, че има бизнес план, че има pitch deck и обикновено има така едно объркване, кое от двете за какво служи и наистина кога към кое от двете трябва да се ориентират. Значи по същество pitch deck е документа, който произвеждате на по-ранни или поне на най-ранния етап, когато презентирате инвестициите си, то основно пред такива хора, които са капиталови инвеститори. Това са ангелски инвеститори, фондове за частен капитал, фондове за рисков капитал. Бизнес план общо взето е на един по-късен етап на развитие. Той обикновено адресира по-скоро доставчици на дълг или такива доставчици на капитал, които идват на един по-късен етап, когато бизнеса ви обикновено вече работи и все пак има някаква история за себе си, т.е. началната инвестиция все пак е направена. Съответно, фокуса на двата документа е малко по-различен. В pitch deck общо взето вие разказвате как виждате развитието и скалирането на своите идеи, докато в бизнес плана основният фокус е да покажете и да убедите хората в стабилността на бизнеса, който правите. Двата документа се различават и принципно по дължина на документите и какво има към тях. Pitch deck по същество е нещо като тизърче или флайерче, то няма приложения, един единствен документ и с него просто трябва буквално да спечелите интереса на потенциалния инвеститор, така че той да започне да рови вече повече в дълбочина, да ви задава въпроси, да стигне до идеята харесва му или не му харесва да инвестира. Напротив, бизнес план обикновено е един синтезиран документ, който може да се представи в рамките на около половин час, но е придружен с доста детални документи, които подкрепят тезата в него. Там отзад има обикновено финансова прогноза за бизнеса, има пазарно проучване за самия пазар, за който говорите, така че да покажете, че наистина знаете в кой сектор говорите, какви са рисковете, какви са възможностите. Съответно, когато правите pitch deck, трябва да сте готови, че можете да го презентирате общо взето в рамките на 15 на минути на потенциалния инвеститор, което ще рече, че колкото и да ви се иска да се разпростете повече, е добре да синтезирате нещата, така че да сте си казали съществените неща в рамките на тези 15 минути и да оставите време за повече въпроси. Съответно, начина по който се представят нещата, pitch deck е добре да е документ, който е оформен за лесно възприемане, т.е. там малко повече могат да преобладават картинки и графики. Бизнес плана по-скоро е документ, който е по-формален, т.е. в него преобладават повече числата.
Съответно, в рамките на pitch deck можете да използвате специфични термини. Това показва, че наистина темата ви е добре позната, вие сте експерт, който предлага някакво ново решение, докато в бизнес плана приемете, че говорите с хора, които по-скоро кредитират стотици видове бизнес, те не разбират толкова добре специализираните термини и е добре езика да бъде по-лесно възприемаем за тях. Ако използвате нещо специфично като термин, е добре да го обясните какво, ако искате да бъдете разбрани. Съответно, много важно е да отчетете, независимо какво правите, пред каква аудитория точно всъщност ще представяте своя документ и към кого ще се обърнете. Защото тези хора всъщност трябва да бъдат убедени в нещо. Ако говорите пред банка, вида документ, който давате, винаги е детайлен бизнес план с разчет на разходите преди всичко, защото това показва как ще разходвате средствата. Съответно, фокус, който е как ще погасявате заема, какви са обезпеченията. Това е начина на мислене на банките, тъй като те искат във всеки един момент да разбират всъщност как точно техния риск може да бъде управляван и редуциран. Например, радикално различен е фокус, ако говорите с бизнес ангел. Там бизнес плана е съвсем базисен. Фокус е много повече върху вашата концепция за развитието на бизнеса. Как ще развивате продажбите, кои са основните конкуренти, как смятате да се справяте с тях. Когато говорите с микрофинансираща институция, каквато е SysCredit, например, бизнес плана е много подобен на това, което давате на бизнес ангелите, т.е. фокус е много повече върху развитието на бизнеса. Съответно, една бизнес концепция и очаквани приходи, като можете да очаквате, че там нашата роля, след като разберем базисно какво е вашето виждане, да ви помогнем в много голяма степен да си доизбистрите идеята, където виждаме нещо, което не отчитате, да ви помогнем да го разберете какво е, да си го формулирате в ума си, да видите как можете да се справите с него. Говорейки с фонд за рисков капитал, това са венчър капиталите, представяте общо взето бизнес концепция под формата на pitch deck и трябва да можете да обясните много синтезирано какви проблеми решава вашата идея и много важно какъв е потенциала за скалиране. Имайте предвид, че това може би е водещото за VC-тата. Те имат апетит към повече риск, много повече от всеки друг, но трябва да виждат много голям потенциал за ръст, обикновено и сравнително бърз ръст при повечето от тях. Говорейки с частен инвеститор, това са вече PE фондовете, отново се представя кратък pitch deck, но там обикновено трябва да сте подготвени след това така за една доста агресивна сесия на въпроси и отговори към този потенциален инвеститор, тъй като той обикновено доста добре познава сектора. Преди него обикновено вече някой друг е влезал и е финансирал бизнеса и той трябва да се изясни включително, ако влезе, как би си сътрудничал с другите хора, които са повярвали във вашата идея. И за него всъщност основният фокус е заплахите за развитието на бизнеса, тъй като този бизнес вече е стартирал, стигнал е до някъде, но много важно е как ще продължи да се развива в бъдеще. И общо взето последната така стъпка е разговор с стратегически инвеститор, който влиза в бизнеса с идеята да стои в него дългосрочно, за разлика от PE-тата и VC-тата, той не търси изход след сравнително кратък период. И при него изключително съществено е да знае кои са ключовите фактори, които всъщност определят пазарната стойност на вашата компания. Това, да кажем, дали са продажби, дали са печалби, дали са брой клиенти, дали е присъствието на определени ключови пазари, защото всъщност това е нещото, което за него добавя стойност към инвестицията.
От там нататък, предполагам, всички сте чували термина skin in the game, т.е. очаква се, че вие не просто имате така някакви идеи, търсите едни пари, а трябва да имате способността да формулирате пред когото иде, от когото търсите на практика пари, какво точно вие имате възможността да сложите на масата на даден момент като ваш принос. Ако това е бизнес идея, тъй като това на практика ще се сблъскате, може би най-ниската степен на принос, която би могло да бъде поставено, и това е най-честото нещо, което се стартира, когато започвате бизнес. Всъщност трябва да можете да убедите на срещната страна как и колко бързо можете да стигнете до реализиране на продажби и какви потенциални клиенти дори на ниво разговор вече сте осъществили. Защото това демонстрира, че тази идея може да се превърне наистина в бизнес, а не просто да стои като идея. Тоест, вие сте извървяли малко по-дълъг път, а не просто имате някакво откритие, получили сте някаква интересна статия и ви е хрумнало да правите нещо. Следващата по-голяма стъпка е вече да имате някакъв готов интелектуален продукт, обикновено с някаква степен на защита. В този случай основното нещо е да убедите колко голям е потенциалният пазар и че този интелектуален продукт не може много лесно да бъде репликиран, откраднат, да се направи нещо, което му е имитация, т.е. той действително има в себе си реална стойност. Ако сте отишли още по-нататък и вече сте стартирали някакъв бизнес с лични средства, то това, в което трябва да убедите, е колко бързо, когато влезат допълнителни средства, вие можете да скалирате този бизнес от една страна, но също така е много важно да можете да обясните на тези хора, които са ви дали пари, как те ще могат да си върнат парите. Тоест, и PE-тата, и VC-тата, те не смятат да стоят във вашия бизнес вече. Техният план е в някакъв момент да могат да излязат от бизнеса. И трябва да можете поне ориентировачно да можете да им кажете какви са алтернативните начини, които вие виждате за това кога и как те да излязат от тази си инвестиция. Когато вече сте привлекли някакъв инвеститор на ранна фаза, без значение дали това е бизнес ангел или VC фонд, и говорите, да кажа, вече с PE фонд или някакъв друг последващ инвеститор, който влиза на следващ рунд, там най-важното нещо е да убедите новия инвеститор, че всъщност не говорите с тях, че това е един потъващ бизнес и началните инвеститори искат да избягат от него и търсите как да им върнете парите. А всъщност това е един бизнес, който предстои да се развива и за това за него се търси, но той все пак е устойчив, има перспективи и затова за него се търсят допълнителни свежи средства. Това всъщност е, може би, най-тежкият етап от развитието на един бизнес, след като са влезли едни инвеститори, да привлечете следващата вълна. След като вече имате и инвеститорите, които са влезли в фазата на ръст, следващата вълна, която се случва, независимо дали, например, това, което ние като група си изправиме, да ви лиснем на борсите и да влезат институционални или индивидуални инвеститори, те гледат кои са тези хора, които вече са партньори или акционери във вашия бизнес, защото тяхната репутация, това как те виждат изхода си от този бизнес, смятат ли да останат, колко дълго, какво е виждането им по отношение на този екип от един или повече фаундъри, доколко има вътрешни конфликти между инвеститорите или те имат обща визия. Това дава комфорт на тези хора, които няма да имат толкова голям контрол върху развитието на бизнеса. Вие просто влагат пари във вас, но разчитайки, че вие ще управлявате тази бизнес концепция, че това нещо наистина за тях ще бъде устойчиво във времето и те ще получават надежден доход. Момента, в който заговорим за кредитори, без значение коя е фазата, на която те са влезли, те могат общо взето да влезат на абсолютно всяка от предходните фази, които споменах, е способността на компанията всъщност да си върне дълга
и когато подписвате един договор за кредит, по него винаги има определени финансови и нефинансови условия. Те обикновено са разни коефициенти, задължения за влизане и излизане на акционери, поемане на нови дългове, включване на нови инвеститори и така нататък. Четете много внимателно тези условия, защото всяко едно от тях има значение и ви ограничава какво можете да правите в бъдеще. Ако не се чувствате комфортно с нещо, не дейте да подписвате, защото някой ви дава пари. Трябва да сте сигурни, че можете да го изпълните. От там нататък, начина по който вие виждате развитието на бизнеса си, също предполага различен начин, по който водите разговора с една насрещна страна. Ако смятате, че целевия ви резултат е стартиране на продажби без да имате база за собствено производство, основното е да сте наясно на кого продавате и колко бързо стигате до брейк-ивън. Ако целта ви е да създадете собствена производствена база, основният въпрос е тази инвестиция, която е сравнително немалка, колко бързо ще се изплати, какво точно влиза в нея, че няма да възникват някакви непредвидени разходи и какво печелите в сравнение примерно с предходната концепция, която е да нямате собствено производство. Когато говорите за продажби на нов пазар или през нов канал на дистрибуция, което винаги се случва, когато си скалирате бизнеса, е всъщност какъв точно е потенциал на този нов пазар или канал за дистрибуция, защо се налага да го влезете и да го използвате на този етап, това ли е правилният момент. Когато търсите заместване на инвеститор, основният въпрос е защо този инвеститор иска да си тръгне и защо иска да излезе точно в дадения момент. И на тези два въпроса трябва винаги да имате разумен опит. Ако самите вие като фаундъри на бизнеса в някакъв момент искате да излезете частично или изцяло от бизнеса, основният въпрос е как всъщност вие гарантирате бъдещото развитие на бизнеса. Защото вие сте го създали, вие го познавате в детайли, не тези, които са инвестирали в него. И почти винаги ще видите, че може би до момента, в който продадете изцяло компанията е голям стратегически инвеститор, всички други очакват по някакъв начин вие да останете и то да останете с доста съществен интерес вътре. Ако говорите за рефинансиране на кредитор, нормалният въпрос е защо целта в момента е да се извади кредитора, вместо парите да бъдат инвестирани в по-нататъчно развитие на бизнеса. Според това какъв бекграунд имате, дали сте един човек или група от хора, вие винаги давате нещо на бизнеса, но е много важно да можете всъщност да убедите на срещната страна вашия конкретен опит и експертиза, това, което е вашето уникално умение, какво всъщност означава за тях. Ако носите инженерен опит, общо взето трябва да не говорите на сложен инженерен език, а да преведете идеята на някакъв разбираем за инвеститорите език, концепция. И най-важното е, понеже за съжаление съм се сблъскал с такива хора, които са инженерни кадри, моля ви се, не дейте да им говорите за 1, 2, 3, 5, 10 идеи, какво друго можете да направите. Отговорите им за едно конкретно нещо. Ако искате да им представите втора концепция, времето не е първия разговор. Има време след това. Не ги заливайте с възможност. Ето тук имате тези 250 идеи, в които можете да инвестирате. Винаги говорете само за една. Ако имате технологична експертиза, общо взето трябва да можете да обясните как това, което правите, наистина подобрява ефективността на някакъв процес. Тоест не им говорете само качество на крайния продукт, убедете ги, че това, което правите като процес, редуцира разходи или време, защото това всъщност ви прави уникално. В много случаи има и нормалния въпрос, добре, какво всъщност прави тази нова технология по-добре спрямо старата. Добре е да се подготвите този въпрос, също можете да отговорите максимално просто, като на дилетант, какъвто, например, съм аз. Ако експертизата ви е маркетингова
трябва да можете да формулирате какво ви струва придобиването на нови клиенти и общо взето кога стигате до момента, в който няма необходимостта просто да привличате нови клиенти, за да компенсирате загуба на стари. В много случаи какво правите всъщност като кампания за задържане на старите клиенти, наличие на лоялно устойчива маса от клиенти е нещо, което се пренебрегва, но всъщност е много важно, защото разходите ви за поддържане на клиентската маса винаги са доста по-ниски, отколкото за привличане. Ако опита ви е бизнес управление, опитайте се основно всъщност да им кажете две неща. Какъв сходен бизнес сте правили с това, което представяте като идея, а не по принцип. Съответно, ако имате осъществени успешни продажби и изход на бизнеса към инвеститори, кажете го, защото това е голям плюс, особено за инвеститори. И съответно, освен факта, че вие самите можете да управлявате бизнеса, какъв е другия ключов персонал, който вие ще привлечете, защото топ менеджмента със сигурност няма пълната гама от умения, от финансови до технологични, до HR, до продажби и така нататък. Обикновено разбира от едно нещо. Тоест, ако сте тип бизнес менеджер, каквито са серийните предприемачи, как вие всъщност привличате и мотивирате, за да задържите хората, с които вие ще осъществявате тази идея. Всъщност, последната категория я казвам, защото надявам се след време след вас да има успешни инвеститори, т.е. хора, които в качеството си на PVC, бизнес ангели сега са влезли в една компания, искат да я представят пред своя кръг познати като бизнес. Стигнете ли до този етап, моля ви, не говорете за себе си, говорете за компанията. Значи повечето хора знаят, че вие конкретно сте успешни, инвестирали сте много добре в 15-20 бизнеса, продали сте ги успешно, от тях в случая ги интересува конкретно това нещо, в което вие сте повярвали и сте инвестирали, защото те също трябва да повярват и да инвестират в него. По отношение на изкуствения интелект, наистина много полезен инструмент, но искам да почва с нещата, които не трябва да се правят с изкуствения интелект. Значи първото е описанието на самата бизнес идея. Ако търсите пари без значение от кого, човек дава пари на вас, не дава пари на изкуствения интелект. Тоест, трябва да е убеден, че вашата идея във вашия ум е изкристализирала. Вие знаете точно за какво говорите, направили сте си домашното, а не разчитате някой да го направи вместо вас. Когато говорите за скалирането на самия бизнес. Отново, изпадайки в кризисна ситуация, няма да питате ChatGPT, бизнеса за къса, а сега какво да правя. Това трябва да е нещо, което вие сте си изкристализирали в ума. Знаете каква ви е стратегията, неясно сте защо искате да е такава. И това си е вашата стратегия и тя си е уникална за вас. Алтернативните изходи за инвеститорите и кредиторите. Значи не просто отговорността в крайна сметка за управлението на компанията си е ваша, но вие поемате ангажимент пред тези хора, които са ви доверили парите си. И те пак ви казвам, доверили са ги на вас, не са ги доверили на някакъв софтуер, който да отговори вместо вас. И те разчитат всъщност, че когато стигнете до момента, бизнесът да е пораснал и така нататък, те могат да имат доверие във вас. Вие сте хора, които имат определена репутация, а не сте нещо неолицетворено или размито срещу тях. Основните ви конкурентни преимущества. Защото в крайна сметка, когато вие разбирате с какво точно сте уникални, това означава, че вие в ума си сте сварили и кои са основните изходи и заплахи и как ще оставате уникални в бъдеще. И в даден момент, когато се стигне до нещо, какво ще правите вие нататък? Той ще доразвивате тази идея, ще еволюирате към нещо друго. Това са неща, които също са свързани с стила, по който вие ще развивате тази компания. И това всъщност сте си вие самите, буквално като мозък зад компанията. Нещата, слава Богу, които могат да се правят с АИ, не са никак малки. Значи, първо,
структура на документа, тъй като още в началото ви казах, вие трябва да поднесете информацията синтезирана. Много лесно е, след като сте си нахвърлили ключови моменти, да пуснете AI-то, да ви ги формулира, синтезира, сбие, направи по-представителни в някаква форма, с която обикновено на срещната страна ще е свикнат. Информацията за потенциалните пазари, след като знаете за кои пазари общо взето ще говорите, понякога е много трудно да изловите актуална информация за тези пазари. Там наистина AI-то може да ви помогне много. Основните местни и международни конкуренти по същата причина. В много случаи просто не ги знаете кои са. Или знаете един-двама, пускайки AI-то да излови кои са тези в този сектор, да можете да видите в определен момент, ама това, дето ние го мислим, някой вече го прави на съседен пазар, дайте да си помислим дали всъщност очакванията ни са реалистични или не. Графичното оформление на документа, там преди да пуснете AI-то, е хубаво да сте наясно аудиторията, пред която говорите, какво очаква. Харесва повече таблици, харесва повече числа, харесва повече графики, иска анимации, не иска анимации. И в това отношение вече AI-то наистина страшно много може да поднесете нещо в форма, която е харесвана от насрещната страна. След като обаче ви го направи, моля ви се, прочетете си все пак документа, защото AI-то има тенденцията някои неща да реши, че не са ви толкова важни и да ги изплюе, или креативно да си добави нещо, което не е точно така. Тоест, крайният документ все пак, след като ви е генериран на база на фидбека от вас, прочетете си го и го финализирайте така, че действително да отразява това, което искате да кажете. Ами, това е от мен. Аз благодаря и връщам на Марти. Благодаря. Всъщност, ако някой има въпроси в тази по-мащабна част на презентацията, която е свързана с пътя на един бизнес, т.е. основно скалируеми бизнеси, откъде тръгват, как приключват, може сега да го зададе, докато аз си зареждам презентацията. Аз всъщност тук бих могъл да ви кажа още нещо, защото говорейки си с PI-та и VC-та, вие в повечето случаи наистина ще чувате бърза скалируемост, което може не винаги да е приложимо за бизнеса ви. Затова имайте предвид, че в България има достатъчно програми за микрофинансиране, които всъщност дават възможност и на други стартъпи, които не са толкова бързо скалируеми, също да си развият бизнес идеята. И тя може да стигне също до степента, в която вие сте подготвени, примерно, когато бизнесът ви е пораснал достатъчно, но не става точно за този тип инвеститори, които очакват инвестицията им да се удвои в рамките на 5 години, например, а искат просто бизнеса да си генерира надежни приходи, от които можете да плащате дивиденти. Има други алтернативи, какъвто е, например, пазара за развитие на българска фондова борса BIM, така че в България, слава Богу, макар и постепенно се развива конюнктурата да има повече от едно възможно решение, когато вие като предприемачи искате да си развиете бизнес. Така че не се отчаивайте просто в даден момент, ако видите, че определен тип, да го кажа, доставчици на пари на съвсем прост език, не са вашето решение. Това не означава, че изобщо никой никога няма да повярва във вашата идея. Просто не се отказвайте, вижте какви са другите възможни алтернативи и рано или късно ще успеете, ако самата идея е добра, винаги ще намерите някакъв начин да я финансирате. Мерси, Марто. Ако ми виждате екрана... Марти, извинявай само за минутка. Имам един въпрос от Нежми. Здравейте. Давай. Въпросът ми е такъв. Как трябва да представим бизнес плана си пред инвеститори, които ще дадат безвъзмездна помощ или грант? Става пуснали банки, които имат този финансов инструмент, или други такива институции, на кое трябва да наблегнем за тези видове инвестиции? Да, значи, Нежми, ако
Тъй като обикновено гранта е само част от пакета, който предоставят. Обикновено не приключват с това нещата. Затова първо ще ти отговоря на концепцията, ако не е 100% грант. Ако не е 100% грант, буквално игнорирай гранта и оттам нататък гледай все едно, че това е абсолютно чиста инвестиция. Тоест тези хора ще продължат да гледат какво всъщност е това нещо, което на тях ще им върне парите. Ако е банка, как ще им върне заема, ако е инвеститор, как ще увеличи стойността на инвестицията. Ако нещото е 100% грант, тогава основният въпрос е каква точно е целта на гранта, защото всички се дават обикновено за постигане на някакъв конкретен резултат. В много случаи този резултат може да ти е свързан с чисто нефинансови показатели. В този случай бизнес план изглежда малко по-странно, т.е. освен това, че ти трябва да докажеш, че това всъщност ще бъде жизнеспособен бизнес, значи във всички случаи трябва да докажеш, че бизнесът няма да фалира на първата или втората година. Това просто да всички да сме неясно, независимо какъв е типа инвестиция, кредит, винаги е нещото, което трябва да бъде в ума ви, че бизнесът преди всичко и на първо място е жизнеспособен. Оттам нататък обаче, ако преследва конкретни неща, примерно някакви социални цели, някакви екологични цели, тогава в него трябва да отделиш една секция всъщност какви са тези цели, как точно ще ги постигаш, включително във времето какво като конкретен и измерим ефект ще бъде направено. Там наистина са milestones, които са измерими. Да кажем, най-много се говори за въглеродни емисии, затова аз няма говоря за въглеродни емисии. Ще кажа примерно нещо, което е съвсем друго, което да кажем е създаването на устойчива заетост в определен регион. Там всъщност ти трябва да покажеш, че не просто ще наемеш едни хора на работа благодарение на този грант, а че тези хора как и защо очакваш те да останат заети дългосрочно и не просто да останат заети, т.е. да работят заради това, че си взел някакви пари, а как с помощта на тези пари за тези хора ще бъдат създадени някакви конкретни професионални умения в определена сфера, защото това тях самите ги прави устойчиво заети. Това нещо много зависи наистина какъв е конкретният контекст отзад. Може да бъдат много неща. Има неща, които са свързани конкретно, да кажем, отново социални ефекти със сферата на здравеопазването, където се акцентира просто на съвсем друг тип измерители. Но там отново идентифицираш проблем, казваш как ще се справиш с проблема, какво е това конкретно измеримо нещо, което ти ще доставиш като резултат, в какъв времеви хоризонт ще го доставиш и да можеш да убедиш насрещната страна, че като мине периода, в който буквално те следят, било си с кредит като кредитори, било фонда на фондовете като управляващ конкретен капиталов фонд, който инвестира. Трябва да търсят отново някой, който да постигне този ефект. Този ефект наистина ще се запази във времето. Това са ти двете неща всъщност. Устойчив ефект и жизнеспособен бизнес, които трябва да може да... Наистина според различия бизнес са много различни аспектите. Необикновено, ако бизнесът е някакъв високотехнологичен, едва ли би било оправдано да има някакъв сериозен грант, освен в някаква начална фаза, когато има много голяма инвестиция. За другите бизнеси обаче обикновено има някаква екстра, която оправдава този грант. И тя не е това, че бизнесът без гранта би бил нежизнеспособен. Тя е за това бизнеса по-бързо да стигне до break-even. Това му е основната логика всъщност. Когато, примерно, бизнеси, които не скалират толкова бързо, грантовете им помагат по-бързо да стигнат до тази точка, където те вече са доходоносни и следващата, така да го кажа, следващия ешалон инвеститори стават подходящи за него. Т.е. помага по-бързо бизнеса да порасне. Благодаря много за изчерпателния отговор. И аз благодаря, Марто, за страхотната презентация. Аз само един кратък въпрос мога ли да ти задам, който сега ми възникна на мене. Когато правим сравнения, нали, грантове, кредити, дялови инвестиции, ако вземеш кредит
за даден бизнес. Обаче нещо искаш в процеса, нещо не потръгне, виждаш, че трябва да промениш нещо в бизнеса си. Имаш ли някаква възможност за промяна? Тъй като при дяловите инвеститори, например, ако видиш, че идеята не върви, ти можеш, нали, да започнеш нова идея, да промениш много нещата. Има ли гъвкавост при кредитирането, нали, да промениш нещо в бизнес плана или изобщо идеята? Много зависи на какъв етап е бизнеса. Значи, общо взето, ако говорим за нещо, което е в много ранен етап, обикновено начина, по който повечето кредитори гледат, е дали е по-евтино да оставят идеята да умре, отколкото да слагат нови пари. Почти винаги се чува концепцията: не слагайте добри пари при лоши пари. Ако бизнесът е все пак в някаква малко по-напреднала фаза на развитие, обикновено се говори за някакъв вид преструктуриране и стабилизация, където основният въпрос, всъщност, който кредитора задава, е какво точно се скапа в концепцията. Тоест, има ли някакъв вариант тази идея, така както е формулирана, да стане жизнеспособна и какво трябва да направим за целта. Пример беше, нали, финансовата криза 2008, COVID-кризата, нещата, които станаха в Украйна, са, нали, неща, които са непредвидени и могат да ударят много сериозно бизнеса. Ако има ясна идея какво може да се промени, така че бизнесът все пак да остане жизнеспособен, тогава общо взето насрещната страна почти винаги е склонна да помисли в посока как да преструктурира дълга, включително да позволи някакъв по-дълъг период, в който няма погасявания, макар и рядко да дофинансира нещо, ако е необходимо, така че да остави бизнеса жизнеспособен. Говоря конкретно за микрофинансиращите, мисленето е така. За съжаление, при банките, ако бизнесът не е по-среден, по-скоро мисленето е в посока дайте да го приключим докъдето е. Има съответно и третия вариант, който е пазара радикално се променя, при което така както са формулирани нещата, те няма как да се материализират. В този случай, ако имате някаква смислена концепция, единството, което бихте могли всъщност да коментирате, е някой, който да встъпи в дълга, т.е. да изкупи вашия заем от банката, получавайки допълнително финансиране и да го преформатира в някакъв вид, който е правим, примерно като по-голяма компания. За съжаление, при кредитирането гъвкавостта определено е по-ниска, отколкото е при капитал. Затова казах и обикновено кредиторите искат още в началото да си имат обезпечение, тъй като в техния ум винаги се мисли, ако нещата отидат съвсем на зле, ние реализираме обезпечението. Но вие като предприемач трябва да имате в ума си нещо друго. Без значение какво е обезпечението, то обикновено е свързано с бизнеса ви. Тоест, освен ако банката или който ще да е кредитор са убедени от ден едно, че те могат да ви управляват бизнеса по-успешно от вас самите, в който случай обичайно просто няма да ви финансират, те няма как, реализирайки обезпечението, да си върнат изцяло заем. Така че тяхната идея не е да ви убият бизнеса, за да си вземат обезпечението. Тяхната идея и начин да си върнат парите е да видят този бизнес работещ. Така че, освен ако наистина положението е безизходица, обикновено са склонни да изслушат какво е възможно да се направи. Но не очаквайте, пак казвам, освен ако е микрофинансираща институция, която има малко повече опит при проблемни ситуации, ако говорите с кредитор тип банка, не очаквайте те да са креативните, които ви предложат изхода. Там по-скоро въпросът е какво вие можете да предложите на среща и те евентуално да одобрят. За съжаление, там инициативата е изцяло на длъжник, което пък ви дава една друга възможност. Ако видите, че има проблем, не чакайте проблема да се взриви, а просто кажете стана еди какво си, то създава проблем за бизнеса, дайте да реагираме преди проблема да е станал нещо, което е неконтролируемо. Ако го направите на такъв етап, над 90% вероятност банката да
да ви изслуша и да застане зад вас и да ви помогне да не стигате до наистина нерешим проблем. И аз ако мога да допълня, Марто, всъщност микрофинансиращите институции и SIS-Credit специално има много добър опит с това да помага на бизнеси в затруднено положение. И това, което той обрисува като кредиторска гледна точка, по-скоро от гледна точка на опита му като инвестиционен банкер, но нашия опит като микрофинансиране е, че по всяко време може да бъде да има промени, по всяко време ще застанем зад предприемача и този израз ми хареса, чистите пари при какво беше мръсна при мръсните. За съжаление на нас ни се е случвало да подкрепяме бизнеси в труден момент, когато нещата не са много сигурни на къде ще отидат, но сме преценили, че слагайки допълнително финансиране, нещата могат да тръгнат към по-добре и действително така се е случвало на база нашия анализ, така че не тръгвайте към микрофинансирането като към определен кредитор и аз в момента това всъщност искам да ви покажа, че нещата са простички и е важно вие да ги разбирате, а не точно колко красиво и високопарно ще ги представите като идея. Супер, мерси много. Аз да започвам ли с кратките инструкции? Да. Виждате ли моя екран? Че аз нищо друго не виждам, освен екрана. Да съм сигурна, че и вие го виждате. Добре. Да. Окей. Добре, така. Пак, уговорката от моя страна е, че сега ще ви дам насоки как да разпишете една бизнес идея, без значение какъв формат след това ще изберете. Защото най-важното е да сте осмислили идеята и да тръгнете с това, дори да напишете на един празен лист, да разпишете нещата, така че вие за себе си да ги разбирате и да сте убедени в това, което тръгвате да правите, а не от началото да тръгвате с идеята, сега това трябва да бъде документ от 50 страници, тук има едни парични потоци, как ще ги направя, тук има едни разходи, приходи, нищо не разбирам от това, как да го направя красиво. Тоест, игнорирайте всичко това и се фокусирайте върху това каква е моята идея и какво мога да изкарам от нея. На база на какво ние оценяваме идеята ви? Разбира се, целесъобразност, икономическа обоснованост на проекта, това са неща, които са основни в бизнес планирането. Възможност на проекта да оцелее, да е жизнеспособен. И на трето място опита и мотивацията за изпълнението му на конкретния предприемач или екип. Основни насоки за разписване на идеята. Бъдете възможно най-конкретни в разписването на изложението и в цифрите. Това реално показва осъзната и обмислена идея. Много предприемачи, тъй като аз често съм жури в академии за предприемачи, изпадат в ужас, когато им се каже: разкажи ни малко повече за продажбите, как си определил разходите. Това не трябва да ви плаши. Пак казвам, тръгвайки от идеята да си обясните за себе си това, което искате да правите в цифри, а не толкова как ще изглеждат и как да бъдат красиви, ще ви помогне да разпишете най-базисните неща, които всъщност ние търсим. Приемете въпросите, които ще коментираме от тук нататък като ориентир и ги пречупете през вашата идея. Тъй като ние сме използвали традиционна идея, например откриване на търговски обект, но много от въпросите може изобщо да не важат за вашия случай. Вие може да имате някаква идея, която не е свързана с откриване на търговски обект, с откриване на производство, да е изцяло онлайн, така че пречупете нещата през вашата призма. Нещо, което аз винаги казвам като съвет, избягвайте суперлативите. Много изглежда готино да си напишете: моя продукт е с най-доброто качество на най-добрата цена, но това е клише, което
прави изказването ви слабо. Тоест, аз разбирам, че има много млади хора особено, които казват, имат някакви идеални цели, казват, за мен качеството е важно, затова ще имам най-хубавите съставки и ще бъде на най-ниската цена, например. Едното с другото се бият, най-общо казано. Тоест, вие трябва да се позиционирате като сегмент. Няма как нещо, което е с качествени съставки, с високо качество цялостно, да бъде на ниска цена. Позиционирайте се по правилния начин. Сега, стъпките в изложението. Първата най-важна стъпка е представянето на предприемача. Защото, както каза и Мартин, това, кой сте вие, е основното, което абсолютно всеки кредитор, VC фонд, банка, микрофинансираща, ангелски инвеститор гледа. За нас е важно да ни разкажете малко повече за себе си, на колко години сте, какво образование имате, с какво се занимавате в момента, работите ли, ако не работите, от кога, тъй като при нас има и предприемачи, които са безработни, в което искате първо да стартират бизнес. Какъв е професионалният ви опит, в кои сфери, имате ли изобщо професионален опит. Също така, имате ли съдружник в начинанието си или сте сам? Ако имате съдружник, в какво ще се изразява съдружието между вас? В повечето случаи съдружието се изразява в различна експертиза, което е плюс за един бизнес. Но в края на краищата, дори да сте сам или сама, трябва да няма нищо лошо в това да кажете: не разбирам от маркетинг, но ще използвам маркетинг агенция или ще наема в екипа си маркетинг човек, ако това е обосновано. Така че не се опитвайте да вкарвате съдружник, защото нещо ви липсва. Напротив, ако имате съдружник, просто покажете какъв е плюса от неговата наличност. И най-кратко, така и фокусирано, очакваме от предприемачите да ни разкажат защо решихте да стартирате свой собствен бизнес. И разбира се, както вече казахме и по-напред, връщаме се към какъв е вашия опит в сферата, т.е. какво предполага това начинание да бъде успешно. На второ място, разбира се, представянето на бизнес идеята. Искаме съвсем накратко, със свои думи, да разпишете идеята си. Имам в предвид накратко от гледна точка на фокусирано. Не се размивайте в твърде много разкази около идеята си, а фокусирайте възможно най-много върху самата идея. Ако имате да кажете много за нея, кажете, но не тръгвайте отдалече, защото в края на краищата, особено ако е бизнес план, този, който чете, трябва да остане фокусиран в рамките на поне 15 минути. И ако 10 минути чете вашето дълго изложение, това ще го демотивира и ще каже: окей, може би не е толкова интересно. Много важно е да разкажете и дали сте направили някакви стъпки до момента. Важно при финансирането от SysCredit е, че всъщност може да стартирате напълно от нулата. Ние в това сме добри, да подкрепяме предприемачи от самата нула. Но ако вече сте стартирали, имате нещо, което сте направили, разкажете ни какво сте направили, защото това е допълнителен плюс към това, което, както Мартин каза, слагате на масата. Кои според вас са факторите за успех на начинанието ви? Това отново изисква познаване на идеята, да разкажете: няма такава услуга или моята услуга ще бъде по-добра, защото... Тоест, вие трябва да знаете какво я прави уникално. И разбира се, какви са целите ви в дългосрочен план, като тук отново
да не се отпускате в мечти, ще завладея, нали, европейския пазар, световния пазар, ще стана най-добрия в света. Бъдете максимално обрани и вижте докъде може да стигнете с капацитета, който имате в момента. Важно за нас, пак казвам, е, за разлика от VC фондовете, от PE инвеститорите, ангелските инвеститори, не е важно колко ще пораснете, а важно е колко дълго този бизнес ще бъде жив и ще ви помага да издържате себе си и семейството си. В повечето случаи такива са нашите бизнеси. Тоест, не е нужно, ако ще откривате един търговски обект, задължително да ни покажете как ще стигнете до 50 търговски обекта. Ние търсим да ни покажете как този един ще излезе на плюс, или ако само един не може да излезе на плюс, при колко ще излезете на плюс. Но не търсим никакви грандоманщини. Също така, тъй като говорим за микрофинансиране в конкретния случай, третото най-важно нещо е да ни кажете какво искате като финансиране, каква сума ви е необходима и да опишете възможно най-точно целта. Например, оборотни средства за първите еди колко си месеца, плащане на заплати, плащане на наем, може би някаква инвестиция. Необходимо ми е да направя ремонт или необходимо ми е да направя рекламна кампания. Тоест, всичките тези неща, които ни казвате, че ви трябват като финансиране, трябва да може и да ги устойностите по адекватен начин. Тоест, трябва да сте запознати предварително всяко от тези неща, колко ще струва. Давам пример, искате да си купите някаква машина, вече трябва да сте проучили цените на тези машини и да знаете ориентировъчната цена. При всяка една бизнес идея, проучването на пазара и конкурентите, бих казала, най-важната задача. Правилно ли сте оценили това, което искате да правите, или всъщност вече всички около вас има много други, които го правят, или пък идеята ви е твърде грандиозна за пазара, който планирате на който планирате да я реализирате. Няколко неща сме сложили тук като примерни за проучване на пазара, конкурентите и цялостно как да стартирате. На първо място трябва да проучите какви лицензии, разрешителни ще са необходими за дейността. Има дейности, които са много специфични, като например хранително-вкусовата промишленост, където има много повече разрешителни, отколкото в това да се открие книжарница, например. Още по-трудно е, ако, например, искате да създадете някакъв продукт, който е иновативен. Там вече се минава през патенти, минава се през сертификати за качество и така нататък. Тоест, трябва да разгледате добре правната рамка и разрешителните, за да стартирате какъвто и да е обект или дейност. Другото нещо, кои са конкурентите ви, как ги определихте, те какво предлагат, какво повече ще предложите вие и какво ще ви отличава. Тоест, избирате си най-близките до вас конкуренти и обикновено в бизнес плановете се правят едни таблички, в които се казва: ето по тези критерии се сравняваме, те имат това, това и това, аз имам това, това и това, те нямат това, пък аз имам това. Тоест, просто идеята е да се ориентирате в ситуацията и да покажете, че знаете пазара. Другото нещо, на което трябва да си отговорите, и виждам, че има много предприемачи, които се бъркат, като зададем въпрос какъв тип ще бъдат клиентите ви, дали ще бъдат фирми, дали ще бъдат физически лица, на едро или дребно ще извършвате дейността. Най-лесният отговор е: ще бъдат за всички. Нали? Ние разбираме идеята по-добре да не ограничаваме никой, но подхода
при достигане на физически лица и подхода при достигане на други фирми, като техники на продажба, като начини на продажба, са коренно различни. Какъв ще е обсегът на предлаганите продукти или услуги? Дали ще бъде в определен квартал, ако е магазин, дали ще бъде в населено място, в страната, международно. Тоест, трябва още в началото да сте наясно къде се целите. Избрали ли сте доставчици, контрагенти, проучили ли сте доставните цени. Това е особено важно, когато сте зависими от определени ресурси. Тоест, ако имате някакво производство, ако трябва, например, да имате опаковки, ако трябва да имате суровина за изработка на нещо, много е важно каква е цената и кои са доставчиците. И най-важното е, зависими ли сте от един доставчик или или имате алтернативи. По принцип, алтернативите на доставчиците обуславят по-голяма гъвкавост за оцеляване на бизнеса, тъй като ако имате зависимост от един доставчик и той вдигне рязко цените, може буквално да ви фалира за месец или даже по-малко. Другото нещо е, необходим ли ви е офис, търговски обект, избрали ли сте помещение, къде се намира то и също така как оценявате локацията във връзка с потока от потенциални клиенти. Тук, например, ако ще откриете една баничарница, може да кажете, наблизо има училище, наблизо има детска градина, наблизо има еди какъв си друг поток от хора. Тоест, когато изберете обект, ако става въпрос за някакъв тип продажба, ако щете, отивате един ден и правите анализ на хората, които минават оттам. Седите целият ден, виждате минават ли ученици, не минават ли, колко хора ще минат. Просто това е изключително важно преди да инвестирате средства в това, например, да ремонтирате даден обект. Петата стъпка е първоначалната инвестиция. Тоест, при много бизнеси има необходимост от първоначална инвестиция. Има и такива, които не предполагат сериозна такава, но сме сложили няколко точки, на които да обърнете внимание. Ако вече сте вложили средства в проекта, в какъв размер са те, в какво конкретно сте инвестирали, пак казвам, може да не е валидно за вас, но ако сте го направили, покажете, че имате, така да се каже, вече нещо сте направили. Какви ще са първоначалните разходи за реализиране на проекта? В това число наем, необходимо ли е предплащане, в какъв размер, ремонт на помещение, закупуване на оборудване, какво точно и на каква цена, лицензии разрешителни, както вече споменахме, закупуване и регистриране на касов апарат, изготвяне на уебсайт, ако е необходим такъв, реклама и цялостна маркетингова стратегия. Това са така често срещаните разходи, разбира се, има и други. И третото важно нещо е, имате ли самоучастие за стартиране? Тоест, имате ли средства, които тепърва ще влагате в проекта или нещо, което ще ви помага да оцелеете, така да се каже, особено през първите месеци? Ако да, в какъв размер? Сега, моята любима тема е прогноза за разходите. Това е много омразна тема на предприемачите. Не обичаме да си говорим за цифри, както вече споменах, но за нас е важно да разбирате цифрите в своето начинание, а не просто да ги напишете заради това, че трябва да ги представите пред някой. Кое е най-важното нещо в определенето на месечните разходи? Това е себестойността на това, което ще произвеждате. Тоест,
цената на продукта ви. Обикновено себестойността включва материали за дейността, също така други основни разходи, свързани с осъществяване на дейността. По-нататък ще разгледаме един пример за себестойност, за да вникнете в същността на термина. Също така е важно да се предвидят колко човека персонал ще наемете, ако изобщо има такива, и какви ще са разходите за заплати и, забележете, осигуровки. Какъв ще е размерът на наема, очакван среден размер на режийните разходи, това са ток, вода и други такива основни разходи, които са необходими за поддръжка на помещението. Допълнителни разходи винаги трябва да имате в предвид: счетоводно обслужване, гориво, например, ако имате доставки, или зареждане, или друго подобно. Финансовите разходи. Тук се отчита каква е вноската по искания кредит, която бихте могли да си позволите да плащате, и ако имате други кредити, какви са вноските по тях. Също така, зареждане с тока според спецификата на дейността, на какъв период ще извършвате зареждане с тока, какъв ще е принципът на плащане на доставчиците, веднага или отложено, и респективно плащанията от клиентите. Има много неприятни случаи, в които трябва да предвидите повече оборотни средства заради закъснение на плащанията от вашите клиенти, за сметка на това, че веднага трябва да доставите стоката. Всеки бизнес е различен, но ако има някакво разминаване между момента, в който получавате, т.е. влагате парите в стока, и момента, в който клиентите ви дават парите за нея, трябва да го имате в предвид. Също трябва да имате в предвид колко бързо ще реализирате тази стока. Много често се налага вие за да имате голям асортимент, да направите по-сериозна инвестиция в тези стоки. И всъщност клиентите, ако са по-скъпи тези стоки, клиентите да не ги купат веднага или в рамките на месец, а да купят сега 30%, след това да продадете останалите 30% и така нататък. Тоест, според спецификата на стоката, която ще предлагате, трябва да видите и какъв е този срок на реализация. Както казах, планирането на месечните разходи е едно от най-важните неща и то ще ви даде една ясна индикация дали и колко време бихте успяли да ги покривате или какъв е размерът на оборотните средства, които ще са необходими, и респективно ще заложите в целта на исканото финансиране. Това е особено съществено до момента, докато обектът заработи при желания обем. Основно правило тук е: бъдете реалисти при залагане на разходите и консервативни при приходите. Сега, тук реших, че ще ви е полезно да видите една примерна сметка на себестойност на продукция за един месец. Използвали сме съвсем условно банички, за да направим нещата по-ясни и по-близки до всеки. Сега, ако ще продаваме банички, първото нещо, което трябва да направим, е да си отговорим на въпроса колко ни струва да направим една баничка, за да решим на каква цена да я продаваме. Респективно колко брашно, сирене, яйца, олио и други продукти са необходими. За да е по-лесно това изчисление, разбира се, можете да обърнете сметките. Колко банички ще направите, например, с 1 кг брашно и съпътстващи продукти. Например, 4 яйца, 300 грама сирене, 200 мл олио, т.е. изпълнение на рецепта.
Ако с тези продукти, например, правим 10 банички, ще използваме тази бройка за база. Сега, трябва да видим какви са цените на горните продукти, за да произведем 10 банички. Използваме примерна сума от 2 евро за всичко. Както виждате, тя е доста занижена, но да кажем 2 евро, за да ни е по-лесна сметката. Следователно, една баничка, като влагане на продукти, ни излиза 20 евроцент. 2 евро за пазаруване на всичките продукти, делено на, т.е. е 10 банички по 20 евроцент. Тук идва момента колко банички планирате да продадете за един ден. Например, залагате 100 банички. Колко дни в месеца ще работите? Също много важно. Защото колкото и да не ви се вярва, и вие ще имате нужда от почивка, така че трябва да си предвидите колко време ще почивате, колко дни ще работите. Например, ще работите 20 дни. И така, формулата за изчисление на себестойност би изглеждала 100 банички по 20 евроцента по 20 дни, което е 400 евро на месец. Това са ни чистите продукти за производство на баничките. Много важно тук е, че баничките сами по себе си не се появяват. Има преки разходи, свързани с тяхното производство. Преките разходи най-общо са режийните разходи. Разходът за ток, вода и други за производство на желаното количество. Например, слагаме 200 евро. И разходи за персонал за същия период, ако имате такъв, приемаме, че взимаме един баничар, на когото плащаме условно 800 евро. Има и така наречените непреки разходи, свързани с дейността. Това са наема, т.е. който, например, е 500 евро, също разходи за гориво за зареждане, доставки, друго, например, още 500 евро и други разходи, като счетоводно обслужване и т.н., които са общо 350 евро. Как да разберем кое е непряк разход и кое е пряк разход? Преките разходи обикновено са тези, които директно влагаме в производството и без тях няма как и са пряко свързани с обема на работа. С две думи, ако увеличим, ще увеличим и разхода за ток, може би ще ни още един човек баничар, т.е. ще увеличиме и преките разходи. От друга страна, непреките разходи по правило са сходни независимо от това какъв е обема. Т.е. те са си по даденост като разходи всеки месец. По принцип, тук сме сложили един съвет. Във всеки един бизнес възникват и непредвидени разходи и е редно в сметките си да заложите някакъв допълнителен процент към планираните вече разходи, за да не бъдете изненадани неприятно. Относно прогнозата за месечните приходи, което е предпоследната точка в нашия бизнес план, тук е важно да разпишете какви са очакваните приходи от дейността, колко месеца планирате бизнесът да е на загуба, защото ще има такъв период. Кога приходите очаквате да започнат да покриват разходите, така наречения break-even point. За да определите месечните си приходи, трябва да определите с каква средна надценка ще работите. Това е разликата между доставната цена или себестойност на продукцията и продажната цена. Крайната цена ще бъде ли конкурентна на пазара е също нещо, на което трябва да си отговорите. Много често ще се наложи да смените съставките на продукта, да намалите по друг начин разходите, за да бъдете конкурентоспособни. И ако е така, важен въпрос, на който трябва да си отговорите, докъде може да стигнете в, така да се каже, изпилването на разходите, за да бъдете конкурентни на пазара.
има и друг подход, в който вие казвате, не, няма да слагам извара вместо сирене, за да е по-евтино. Не, няма да слагам някакво палмово масло вместо слънчогледово олио, например, защото държа да ми е качествен продукт. Ако е така, комуникирайте това пазарно предимство с клиентите си и оставете цената по-висока. Разбира се, всичко е въпрос на пазар, така че вие сами ще стигнете до извода пазара колко е склонен да поеме, така да се каже, като цена. В прогнозата за месечните приходи също е важно да отговорите на въпрос какъв среден дневен оборот очаквате да реализирате. Или, общо казано, колко единици продукция ще продадете. Много важно тук е, че в зависимост от продавания продукт е необходимо да заложите и някакъв процент на фира. Тоест продукция, която няма да реализирате, въпреки че влагате средства за производството ѝ. Също така, както казах, важно е да се планира определен първоначален период, в който проектът ще бъде на загуба. И т.е. няма да имате приходи. Достатъчно, за да покриват разходите. Така че в бизнес планирането обикновено този период е в рамките на зависимост от дейността, в рамките на 3 до 6 месеца, в които докато успеете да развиете бизнес идеята си и бизнеса си, ще търпите загуби. Тези хипотетични загуби или липса на достатъчно приходи в случая трябва да бъдат планирани, така че да имате буфер, оборотни средства, които да покрият този дефицит. Не се отчаивайте, ако не започнете веднага да изкарвате необходимите средства от първия месец и даже, пак казвам, в бизнес планирането се очаква да заложите период, в който бизнесът ви няма да е на плюс. Не се гледа сериозно, ако вие от първия месец пишете невероятни приходи. Така и най-важният въпрос е след колко време очаквате бизнесът ви да може да се самоиздържа. Заложете някакъв период, както казахме, и покажете при какъв вече обем на работа вие ще може да се самоиздържате. Сега, тук сме дали една абсолютно условна сметка. Ако заложите надценка от примерно 100% върху себестойността и преките разходи, то тогава при равни други условия приходът от банички на месец би бил 2800 евро. Тоест при горните допускания в идеалния случай не би бил на загуба бизнесът, но в този си вид не би бил и на печалба, защото при приходи от 2800 и разходи от 2750 на практика не остава нищо за собственика. Идва въпроса защо ще го правите. Така че тук идва момента, в който имате и приходите потенциалните, и разходите, да видите къде не се връзва сметката. Дали ще сложите по-голяма надценка, дали няма да взимате баничар, дали нещо от някъде друго да ще оптимизирате, дали трябва двойно да вдигнете продажбите. Просто трябва за себе си да си отговорите на въпроса колко в края на краищата, защото виждате при тези допускания предприемачът не може да покрие никакви лични и семейни разходи и прави бизнеса безмислен. И седмата точка е да завършите изложението си с кратко обобщение на горната информация и по-конкретно целесъобразността на проекта, ресурсите за постигането и мотивацията за изпълнението. С един абзац просто за подсилване на всичко, което вече сте казали и показали. Така, аз временно ще спра да споделям екрана си, защото дори вече не знам дали има кой да ме слуша, защото нищо не виждам. Надявам се още да се чуваме.
Да, аз имам един въпрос относно себестойността на самия продукт. Не би ли следвало да се заложат и разходите, които са ни за заплати, за ток, за гориво също, тъй като това би ни направило общата картина, каква Да, себестойност има този продукт? да, задължително. Всъщност ние в нашия изключително хипотетичен пример бяхме заложили един баничар в преките ни разходи и режийни за дейността. Тоест всичките, нали, ако нямате един баничар, имате 10 служителя, ще заложите всичките тези 10 служителя колко ще ви струват. И най-важното е да не забравяте, че има бруто и нето цена на един работник. Тоест, осигуровките са за ваша сметка и трябва да сметнете бруто цената на човек. Благодаря. Сега въпросът ми е, има ли други въпроси? Аз съм подготвила и още нещо, което да ви покажа, като си говорим за AI. Само секунда да видим дали ще можем да го видим. Марти, извинявай, Мгм. само един коментар от моя страна, защото предполагам, че малко се притесняват да зададат този въпрос. Значи, кога бизнесът стига break-even, много зависи от спецификата на бизнеса. Значи, в повечето случаи, ако е нещо, което е с търговска дейност, ако не е достигнало break-even до края на първата година, година и половина, обикновено това означава, че има някакъв базисен проблем в самото планиране на модела, но има бизнеси, да кажем, които са свързани с определен вид технологии, където е възможно бизнеса постигне break-even си чак на третата или четвъртата година. Така че не дейте да смятате, че по дефиниция, ако до третия, петия, шестия месец не сте на плюс, това означава, че нещата са ужасни. Наистина страшно много зависи от това и каква е стартовата инвестиция. Бизнеси, които започват с много голяма начална инвестиция, кажем изграждане на завод или нещо подобно, е нормално, че ще отнеме доста повече време, докато тази инвестиция се изплати. Когато почвате с един търговски обект или когато просто нямате производство, а сте го аутсорснали изцяло, да, това предполага, че доста по-бързичко ще можете да стигнете break-even. Така че не дейте да смятате, че ако в края на първата година не сте на плюс, значи проекта ви не става. Просто това наистина много зависи от спецификата на бизнеса. Мерси. Да, и още нещо, че има и бизнеси, които имат така дълга R&D фаза, т.е. подготовка, развитие на продукт, особено когато е някакъв IT продукт, някаква технология. Там времето за създаването на тази технология понякога отнема година, 2, 3 и след това валидирането и с потребители, ако трябва да се патентова, може наистина да отнеме много време. Сега това са много специфични бизнеси, но разходи за развойна фаза, най-грубо казано, в рамките на 12 месеца и ние бихме подкрепили и финансирали. Вече над това е много специфично и е тема на друг разговор. Ако ми виждате в момента екрана, исках да ви покажа просто това е нашата всъщност платформа, която в момента разработваме. Здравейте! И да. Много се извинявам, че ви прекъсвам. Само имам Да. един въпрос, докато сме още на break-even Да. частта. Искам да попитам, понеже нали, ако става въпрос за продукт като, да кажем, приложение, което нали, в бъдеще може да се развива много с допълнителни фичъри, в смисъл, коя част от развитието на този продукт да вземем като базов разход, за да можем да изчислим break-even-а? Тъй като нали, един подобен продукт може да бъде развиван много дълго време, да кажем 3-4-5 години и да продължава да идват нови фичъри. Абсолютно много релевантен въпрос. Сега, тук най-важното е кога този продукт, защото
както и Мартин каза от началото, особено инженерни проекти, нещо, което се разработва, винаги може да кажете, аз имам тази идея и тази идея и онази идея и ще стане страхотно, ама след 10 години. Нали, това е трудно за продажба пред инвеститор. Вие трябва да знаете каква е основата на този продукт и кога ще може да реализирате някаква продажба. Например, ако е някакъв ап, който не знам, но ако е примерно нещо, което ще има много разклонения, фокусирайте се върху едно от тях. Покажете какво ще ви е необходимо, за да стигнете до него, защото в повечето случаи такива технологични идеи изискват задължително включването и на фондове и така нататък. И те ще кажат, валидирали ли сте го, имате ли вече първи клиенти. Тоест, трябва с нещо малко, по-малко от мащабния проект, да покажете, че има бъдеще и че може да се изкарват пари от него. Иначе, ако тръгнете, защото ние имаме такива клиенти, които казват, да, но нашия ап ще бъде уникален и трябва да има задължително тези 10 неща в него. Това обикновено води до провал, освен ако нямате твърде много собствени средства, с които да поддържате или пък целият екип, защото основно това са IT-та, които развиват такъв тип продукти. Ако вашия екип сте само IT-та и може да си позволите това нещо да го правите в свободното си време, окей. И не бързате да реализирате продажби, искате да е готов продукта, окей. Обаче, ако трябва да се плаща на IT-та, за да разработят продукта, много бързо ще установите, че ви трябват бързи продажби. Не знам дали успях да отговоря, но... Да, абсолютно. Само имам един допълнителен въпрос. Ако в принцип говориш с капиталови инвеститори, те ти задават почти винаги два въпроса. Първият е какъв е базисният модел, т.е. нещото, което, вадейки го на пазара, все пак има интерес за него. Ясно е по принцип, че ти след това вече можеш да го доработваш и да правиш усъвършенствани версии. И второто е колко му е time to market. Т.е. след колко време ти на практика ще можеш да извадиш нещо, което е продаваемо. Ако им отговориш, че времето да извадиш нещо продаваемо е много повече от 2 години, обикновено няма да са много отворени към това да финансират нещо, защото срок им е твърде дълъг и вероятността да се появи някой друг, който има по-простичка, но готова реализация на сходен проект и той да вземе пазара, докато ти разработваш съвършеното приложение, е много голям. Така че ако твоя time to market е нещо от порядъка на 12 месеца, окей. Ако е между 12 и 24 месеца, може би да, зависи кои са, така да кажа, адресираните от това нещо, но трябва да бъде доста трудно някой да качи нещо сходно на пазара. Почти винаги ще ти кажат, извади нещо, което е базисен модел. Виж, примерно, давам пример сега просто от нашия сектор. Има десетки решения за софтуер, да кажем, в финансовия сектор. Ти казвате, избери най-базисното, избери нещо, което върши работа на банките, защото те са големи, платежоспособни, достатъчно са ти като начален пазар, пък после ти вече, след като излезеш на break-even и се види, че това е успешно работещо и си изградил име, тогава догради отгоре функционалности, които ще ти го вкарат да можеш да го предлагаш на пенсионни фондове и на инвестиционни фондове и така нататък. Но не дей отначало да искаш да адресираш нещо, което потенциалният му кръг потребители са 10 милиона или 100 милиона. Просто защото вероятността там да нямаш конкуренция или там да няма някой, който, виждайки базисната ти идея сравнително бързо да може да направи свое по-добро решение и да ти измести от големите играчи, този риск е много голям. Така че обикновено, когато е нещо, което е по-технологично, се започва с такъв базисен модел, който е сравнително готов да бъде изваден на пазара в близко време, но винаги, и това ти е много важен всъщност плюс, е да кажеш, това е модел, с който започваме, но ние имаме достатъчно напреднала фаза на R&D да добавяме към него нова функционалност, допълнителни продукти и така нататък. Но пак фокусирай се върху едно базисно нещо, което те могат да го разберат лесно.
Много благодаря за отговора. Това всъщност до някаква степен отговаря и на втория въпрос, който исках да задам. Една част от този втори въпрос е окей ли е да използваме industry averages, за да долу-горе калкулираме колко би ни струвало този първи базисен модел, тъй като става въпрос за разработка и за плащане на програмисти да направят нещо. Часовете не са винаги точни, т.е. може да има някакво разминаване според калкулацията. Има ли някаква добра практика всъщност да се прави тази калкулация? Да, обаче ти няма всъщност много избор, защото когато нещото е доста специфично, дори да знаеш много точни числа отзад, този, който, особено ако е инвеститор, а не кредитор, неговия сорс за информация, доколко твоите прогнози са рационални, е той да види какви са industry averages и да каже, този човек сметките ги прави на 3 пъти по-ниска база или 5 пъти по-висока база, което ми се вижда леко странно. И вместо да се опитваш да го убедиш колко по-правилно си ги сметнал, защото си файн-тюннал всеки конкретен отделен детайл, е по-лесно да стъпиш на базисен модел, който се базира на средни стойности. Вече ако имаш нещо, което е много силно специфично, което е на радикално различна цена, да обясниш едно нещо, вместо да обясниш примерно за 20 или 30 отделни компоненти. При кредитирането, общо взето, тя и Марти ще ти отговори, но също в крайна сметка ти, когато обясниш как си взел и защо си заложил такива стойности, ти реферираш към някакъв източник, откъдето си ги видял, който се предполага, че и кредитора, който не разбира от това, също може да го види, за да си създаде представа. Благодаря. Много благодаря за изчерпателните отговори. Имаме ли други въпроси? Много ти благодаря. Да, аз ако имам един въпрос. Доли ти искаш да станеш предприемачка, виждам. Нали, да. Така е, много ми харесват тези неща, които говориш и да, трябва да се замисля. Въпросът ми е всъщност какви са грешките, най-често срещаните грешки, които се допускат от тези, които кандидатстват за кредитиране? Можеш ли да ни кажеш? Някакви съвети да дадеш? Да, имам наблюдение. Аз едно от нещата го казах, нали, гръмките фрази никога не помагат. Аз ще бъда най-добрия, аз ще бъда най-ефтиния, аз ще бъда най-скъпия, аз ще бъда най-добрия на най-добрата цена. Тоест, всяка специфична идея е много различна и трябва да се оцени конкретиката, т.е. или ще бъда много качествен и малко по-скъп, или целя да бъда ефтин. И тогава знам, че влагам нещо много по-ниско като качество, но трябва да се позиционирам. Това е нещо много важно. Нещо, което много често стартиращи предприемачи с по-обикновени бизнеси правят, е, че са склонни да подценяват времето, което те самите влагат в идеята и да не се бюджетират. Тоест, те решават, че по дефолт те ще работят без пари, до безкрай може би, за да се развие бизнеса и дават по-ниска цена в началото за услугата или продукта, който предлагат и в един момент казват, да, ама и аз трябва нещо да изкарвам и решават да дигнат цената, нали, което не е добра маркетинг стратегия, защото веднъж като влезеш с една цена, после трудно би могъл да обосновеш защо я вдигаш толкова много, защото все пак и ти си човек. Нали? Тоест, много често на предприемачите казвам, първоначалната цена, която давате, трябва да се чувствате комфортно с нея, пък след това, ако искате, правете промоции и я сваляйте. Но обратното е грешен подход. Така че това са нещата. Също така в нашата практика много често предприемачите идват и искат много по-големи суми, просто за да си имат пари.
И ние набързо, така, разглеждайки заедно идеята, се опитваме да прецизираме разходите и да прецизираме идеята от гледна точка на това, че по-добре да започнете с малко и да надграждате, отколкото да започнете грандомански и всъщност да установите, че не може да се справяте. Дали с вноската, дали с обема. Тоест, опитваме се заедно с предприемачите, когато те дойдат при нас, да направим тази най-елементарна сметка и да видим с колко минимално биха могли да започнат, така че да се чувстват комфортно. Така че бъдете обрани, това е нещото, което бих казала. И също така, когато прогнозирате приходите си, много често се случва, да не е много често, но случвало ни се да видя приходи, които първата година аз ще изкарвам 1 милион евро, нали, от магазин или търговски обект, което звучи налудничаво, това е ясно. Затова и съвета, който дадах и в изложението е: бъдете консервативни в очакваните приходи. По-добре да очаквате по-малко и да видите, че реално ще изкарате повече, отколкото да се разочаровате, защото са заложили огромни суми. Само от мен още Благодаря. две неща, които те просто идват към вас като препоръки, независимо какъв е сектора. Първото е: винаги планирайте, че без значение какво правите и колко просто ви се вижда, даже елементарните банички, в някакъв момент ще искате да направите разходи, да си разширите или да си надградите продукта, дори ако сега не го планирате. Което рано или късно ще бъдете изкушени да го направите и това е един разход, който не го визирате сега, но ще ви възникне във времето. И второто нещо, имайте предвид, че това, че в момента в дадено нещо няма конкурент, било то регионален, по някакъв белет или нещо друго, не означава, че такъв никога няма да се появи. И бъдете подготвени не за пред кредитора, не за пред инвеститора, за пред самите себе си, защото в крайна сметка в този бизнес, който правите като предприемачи, вие сте едновременно и управител, и инвеститор в собствения си бизнес. На първо място вие сте основният инвеститор в собствения си бизнес. Най-малкото като време и усилия, то ви е като ваше дете, след като го създадете. Затова, за да искате това дете да е здраво, а не като дойде някаква болест да се чудите какво да правите и да кажете: ми това умря, няма изход. Помислете си, когато стане, не дай си Боже, такава заплаха. Появи се конкуренти наоколо. По някаква причина дигнат се лихвите, примерно, ако сте взели финансиране. Седнете и си помислете за себе си, не да правите сметка за някой друг и да го обясните. Как бихте реагирали и какво мислите да реагирате в такава ситуация? Защото ако тя реално възникне, тогава няма да започнете да го мислите чак като проблема е станал. Ще имате в ума си, ще кажете: ето аз това си го предвидих, ето дойде този момент, аз все пак съм си дал или дала сметката какво трябва да направя като резервен вариант сега като изход и просто да си го задействате, без тогава в паника да се опитвате да решавате в най-последния момент. Това е от мен към абсолютно всеки един от вас, който реши да става предприемач. Планирайте факта, че в един момент самите вие ще искате да развиете нещото, което е, така че това ще означава нови разходи. Помислете, имате ли капацитета, доколко и какво би било рационално, за да не имате след това амбиции, които да видите, че не можете да реализирате. И другото е: планирайте си при най-вероятните лоши сценарии какви биха били за вас стъпките, за да спасите това, което сте създали. Добре, мерси много. Някакви въпроси имате ли? Аз имам един въпрос. Точно във връзка с това последстващо разрастване и евентуално, нали, да не подхождаме грандомански в началото при искане на финансиране. Каква би била стратегията? Тоест, например, искам да си направя някакъв вид производствен цех, взимам, нали, искам кредит за, да речем, една машина, която ще ми осигури производството на един продукт, а в последствие, да речем, решавам, че вече имам канали, по които да дистрибутирам този продукт
и съответно искам да добавя друг продукт, който е в същата категория, но за него ще ми трябва друга машина. В такъв случай този кредит може ли да се рефинансира или как работи? Тоест, да, това ми е въпросът. Да, когато става въпрос за производство и са необходими повече от една машини, необщо казано, въпросът, нали, не е толкова елементарен, дай да купим една машина, после втората. Въпрос е какъв е минимума, за да може да започнете работа и пак казвам, за да валидирате идеята си. Няма нищо лошо, ако имате възможност, защото за да оборудвате цял голям цех, най-общо казано, с 10 машини, за да може да тръгнете с пълно производство, трябва да имате достъп до банково финансиране. С микрокредитиране трудно ще стартирате голямо производство с много машини. Тоест, ако говорим за микрофинансиране, действително това, което вие казвате, какъв е минимума, с който мога да стартирам, трябва ми една машина за, например, производство, една машина за опаковане, и ще стартирам с това и вече като почна да изкарвам пари, тогава ще дооборудвам. При дооборудването има друг момент, че всъщност разрастването е свързано с конкретен размер на помещението. Имаме много клиенти, които в един момент казват, да, разраствам се и всъщност това помещение вече ми е малко. Да, ще взема съседното, пък то се оказва, че е в центъра на града и всъщност не е много изгодно да вземеш съседно помещение, за да произвеждаш в него, защото цената на квадрат е много висока. Тоест трябва да го изнесеш това производство. Тоест много са въпросите. Когато казваме бъдете обрани, имаме в предвид стартирайте и тогава се разширявайте с мисъл за това разширяване още в началото. Защото ако вземете помещение за едната машина, и след това знаете, че искате всъщност да купите още 6 след една година, просто трябва да го имате в предвид. Ще сменяте изцяло базата ли, колко ще вложите в момента в това помещение, като го ремонтирате и поставите тази машина, колко сложно е за пренасене тази машина. Пак казвам, всички тези въпроси, по принцип, ние сме хората, които ще ви помогнат да си отговорите според спецификата на вашия бизнес, защото няма как в момента за 2 часа да обхванем всички видове бизнеси. Затова сме на разположение за лична среща, в която да говорим в конкретика. Благодаря. Как можем да си евентуално оговорим такава среща? По принцип, през нашия консултантски портал, който в момента развиваме, аз исках всъщност да ви го покажа, от гледна точка да знаете, че може да го използвате. И може би сега ще опитам да ви го покажа точно за 2 минутки. Да видим дали ще успея да шерна или не съвсем. Не, явно ми се изчерпаха. Не, ще стане. Така, в момента виждате ли моя екран? Да. Или не? Да, виждам. Така, идеята е, че имаме този портал, който предполага консултации и кандидатстване за кредит. В консултантската част имаме различни теми, като например имате възможност да заявите консултация. Имате също възможност да си говорите с нашия чат-бот на различни теми. Само искам да видя тук. Така. Например, исках да ви покажа във връзка с това, което говорихме и за AI-а. Подготвила съм тук сега едно кратко промче, което казваме, например, следния въпрос. Аз съм стартиращ предприемач, искам да открия ресторант. Ресторантът ще работи от 12 часа на обяд до 22 часа вечерта. Предвиждам 40 седящи места. С колко сервитьора най-малко трябва да започна? Например.
И всъщност това дали ще е нашия чатбот, който в момента обучаваме, или ще е който и да е друг AI инструмент, няма значение, но ето за такива неща е много подходящо вътре в самото изложение на бизнес планирането да се допитвате до AI и да питате окей, какви средни стойности да заложа. Сега той отговаря, че според работното време 10 часа на ден, ако имате 4 сервитьора на смяна, те ще могат да се редуват. Има значение какъв е типа на обслужването. Ако искате бързо сервиране, кафе стил или по-слаб поток от клиенти по време на обедни часове, можете да започнете с по-малко сервитьори и да увеличите броя им, ако бизнесът започне да расте. Като извод 4 до 6 сервитьора би било разумен стартов брой, но това може да варира в зависимост от конкретните условия и очаквания. Тоест, ето такива дребни нещица, да ви направи устойностяване, е много удобно да използвате AI тулове. Или пък, например, да запитате според българското законодателство, ако няма някой човек, който иска, например, 2000 евро чиста заплата, например, колко ще ми струва това бруто? И да видите отговора. Всички тези неща ние в момента го обучаваме на нашия бот. Тук, както казах, може да заявите и консултация. Така че опитваме се да развиваме помощни средства за предприемачи, които да са ви полезни. Така че ще се радвам да продължим комуникацията и за в бъдеще. Доли? Да. Някакви други въпроси последни? Ако няма, искаме много да благодариме на двамата ни лектори, Мартина и Мартин, за страхотната презентация. Мисля, че научихме много. И така поднесено в много лесен, разбираем начин, с банички, съвсем елементарно, така че да може всеки да разбере, дори някой ученик. Така че благодаря ви за днешният вебинар и за презентацията. И да, вече знаят как да се свържат с вас чрез сайта, нали така, Марти? Ако някой има желание, чрез сайта да ви намери. Абсолютно. Ако има проблем, ще сложа в чата, тъй като ние обучаваме Поли, така се казва нашия чатбот. Так му развиваме консултациите. Ако има някакъв проблем, мога да напиша и моя мейл, на който може да ми пишете, ако имате въпроси. На линия сме. В чата го пускам. Така че, да. Ето го чата. Всички да го виждат. Много благодаря пак. И да, ще се виждаме пак с вас. Защото вие сте ни така много добри партньори на конкурса и планираме още неща с вас, така че и за в бъдеще се надявам да сте с нас. Добре, много благодаря. Да. Да, супер. Мерси много пак за днес и ви пожелавам на всички приятна вечер. Приятна вечер на всички. Благодаря. Чао, лека Приятна вечер. вечер. Лека вечер.